Подкастът «Ораторът на 21 век» се създава, продуцира и разпространява от Института по риторика и комуникации и от моя милост Иванка Мавродиева. Ако подкастът «Ораторът на 21 век» ви хареса, абонирайте се за него. Ще откриете подкастите в YouTube канала на Института по риторика и комуникации, в Google Podcasts, в Apple Podcasts, в Pocket Casts и The Podcast Place. Слушайте епизодите и в социалните мрежи Instagram, Facebook, Twitter и LinkedIn. Намерете епизодите и във Facebook групата ни и станете част от виртуалната общност от интересуващи се хора от ораторство и риторика.